ви, няма да казваме, че не ни е било успешно представянето, защото не ви наистина направи едно страхотно състезание. Не ви ли е яд малко, че можеха и по-високи оценки да дадат да обръч? Да, тотално. Аз мисля, че не ви е заклаха, специално на лента. И спокойно можеше да си влезе в финала и да вземе доста добро место на лента в финала. Тя изглеждаше изключително спокойна, изключително стабилна. Винаги е казвала, че когато Мария играе добре и тя се чувства по-спокойна, в случая май обаче обратното не се получи. Аз не обичам те да знаят кой как е играл на състезанията. Обикновено в предните състезания се падаха една след друга в една и съща група. Сега бяха в различни групи. Не знам дали Неви знаеше какво става с Мария, мисля, че не. Но аз знаех, че Неви е готова за това състезание. От нея лъхаше наистина убедителност, може би месец преди това. Тя се представяше добре и на предните състезания, така че за мен не беше учудващо, че Неви се класира добре и направи едно изключително добро състезание и представяне. Следващото състезание да очакваме от Неви вече да стъпи на стъпалото за златен медал евентуално. Вижте какво ще ви кажа. Аз не обичам да давам прогнози. Спорта е спорт. Никога не знаеш какво ще стане. Виждате, че какво се случи с ансамбъла. Това не означава, че те не са играли при нас. Разликата е толкова минимална с хилядни. Да, ще бъде много, много, много трудно. Но аз смятам, че една допусната грешка не означава, че ние трябва да правим фатална история от това. Имаме още два месеца, два и нещо, имаме още две отговорни състезания преди квалификациите, така че смятам, че всичко ще бъде наред. Утре имаме управителен съвет, където ще си направиме заключение и ще говорим по този въпрос изобщо какво точно е станало. Мария Матева определено има психологичен проблем. Тя има неуспешни състезания през целия този период. Много така отделни уреди се получаваха в състезанията, но не цяло състезание. Сега, аз и на вас споделих в Баку, тя има и здравословен проблем. Така че ние трябва да обсъдим утре много сериозно въпроса с нея и да видим какво точно е необходимо да се направи, защото тя е едно прекрасно момиче. Тя направи много хубаво състезание миналото година на световното и разчита се на нея, но имаме и попълнение, което наистина ние го готвяме за по-нататък. Имаме още четири състезателки, освен Неви и Мария.